Good evening. Dobar večer. Dobro večer. Какъв филм? Бих искала да благодаря лично на господин Вендерс за изключителното удоволствие да се докоснем до неговия великолепен филм, който по някакъв начин сам поставя голяма част от въпросите, за които сме се събрали да обсъдим. В смисъл, господин Вим Вендерс, несъмнено един от най-забележителните европейски творци, но освен европейски творец, той е един от най-известните, най-значимите международни, глобални кинотворци. Всъщност и този филм доказва връзка поне между два континента и поне между културите на два континента. И в контекста на това, за което сме събрали, аз някак си бих искала да провокирам тема за разговор, като започна с един въпрос към него. Господин Вендерс, според вас, от какво най-много има нужда европейския творец, европейския създател на кино в нашите сложни времена, заредени с много възможности? Тук, разбира се, дигитализацията, всички възможности, които цифровата икономика дава и в областта на аудиовизуалния сектор играят огромна роля, но и времена на много трудности, на много въпроси, на много трансформации за всеки от европейските творци. We've just watched a film that was, so to speak, pre-digital. Току-що гледахме един филм, който по някакъв начин е преддигитален. This was still shot on film. Заснехме го на лента всъщност. By a bunch of Europeans, by a German director with a Greek cameraman and a French crew and lots of actors who came from all over Europe and played a ship of fools. И в крайна сметка ние бяхме една европейска сбирщина, която го направихме. Един немски режисьор, един френски оператор, няколко човека дошли от целия континент и по някакъв начин качили се на борда на този кораб на глупците. In a place called the Million Dollar Hotel. It was actually called the Million Dollar Hotel from the 1920s, when that was the center of the entertainment industry. И в интерес на истината, това място, този хотел за милион долара, наистина се казваше така, хотел за милион долара, още от 20-те години на миналия век, когато се е намирал в сърцето, в меката на развлекателната индустрия. When we shot there, it was the opposite. It was hell. It was the homeless living there, junkies, outcasts. It was the opposite of the American dream. Но когато ние направихме този филм, той вече се беше превърнал в обратното. Той беше средище на бездомници, наркомани и всякаква форма на обществени маргинали, които го бяха заселили. Именно обратното на американската мечта. And that's how I answer to your question. И така отговарям на вашия въпрос. The American dream is an invention of cinema. Invention of Europeans who went to America from the 20s on and created the American dreams. Американската мечта всъщност е откритие, една измислица на киното като изкуство. Това е измислица на една група европейци, които се заселват в Щатите някъде от 20-те години на миналия век нататък и по някакъв начин измислят, създават тази американска мечта. The American dream was an invention of cinema. Today we have a chance to create a European dream more than ever before. Американската мечта беше измислица на киното. Днес повече от всякога ние имаме възможността да създадем европейската мечта. We live in a continent that all over the world we're envied for. Живеем на континент, на чийто начин на живот завижда целия свят. We live in a place that has seen longer peace than ever before in its history. Живеем на място, което
се наслаждава на по-дълъг мир, отколкото някога е съществувал на този свят. And still right now people all over Europe are tearing apart this European dream. И въпреки всичко това, хора из цяла Европа в момента се опитват да унищожат тази европейска мечта. And that what scares me the most, that the most beautiful thing we ever created here in Europe, it's in front of us. We have it. We have a history of it through European cinema, through 100 years of European cinema, but the European dream still does not exist. It is not in our minds. Но това, което ме плаши, е, че въпреки, че ние виждаме плодовете на своя труд и на всички тези мечти, включително отразено от историята на над 100 годишното вече европейско кино, все пак не можем да, да вербализираме, да артикулираме онази европейска мечта. Yet we have a chance in this transition from the old analog age into the digital future. We have a chance, us now, today, to reconsider this Europe and redream it as a Europe of cultures, which is what it should have been from the beginning. И ето, че днес, посредством прехода от аналогова технология към дигитална такава, ние имаме възможността, включително и в киното, да преизмислим, да преоткрием тази европейска мечта за една Европа на културите, вместо Европа на националните държави, такава каквато би трябвало да бъде от самото начало. And what is it really that we want to take from the past into the future? That's why I'm here for tonight to discuss that with you. Въпросът, заради който съм тук тази вечер, е кое е онова от миналото, което искаме да вземем със себе си и да го занесем в бъдещето. At a time when Europe is really being questioned like never before, what is our answer today? В едно време, в което Европа е поставена под въпрос по начин, по който това не се е случвало никога досега, какъв ще бъде нашият отговор? Now, it's up to you to ask. Отговорът ще бъде във вас, най-вероятно. Аз искам да ви прекъсна с извинение. Много моля, който ще задава въпрос, да се представи. И много моля въпросите да бъдат някак свързани с това, което нашите гости споделят, за да може наистина този разговор да стане диалог, това което е неговата цел. Аз подарих една книга «Америка в ръцете на вандали». Автор съм на тази книга, Искрен Азманов се казвам. Много моля уважаемия гост да прочете книгата. Тя е и на двата езика, и на български, и на английски. И да се срещнем след това с него, може би след 5 дена, когато му е възможно, и да направим един общ договор в съгласие. Европа е много важно нещо и ние можем наистина да направим Европа по-велика от Америка. Благодаря за вниманието. Благодаря ви аз. Ще я прочета. Заповядайте. Понеже държите моята книга. Да. Извинявам се наистина. Да, съжалявам много. Аз се казвам Марин Савов. Това е моя научен ръководител, който държите. Той е роднина на български национален герой. Баща му е царски офицер. Да благодаря ви много. Отново ще кажа цялото ми уважение. Аз ще ви прекъсна, но и ще ви предложа нещо. Явно в тази зала има хора, които действително се вълнуват от възможността да предоставят нещо лично на нашите гости. И аз много моля след този диалог и след като проведем разговора, отвън в фоайето да направим това. Ще съм ви благодарна, ако ни окажете това уважение. Да, разбира се. Само да си довърша въпроса. След в фоайето, след нашия разговор, ще имате тази възможност. Бих искала да върна разговора към изключително важната философска позиция на Вим Вендерс по отношение на Европа. Той зададе въпрос, който абсолютно всички европейци, в това число и ние в България, и всеки по свой уникален начин, със своите конкретни проблематики, говоря за различните държави има, а той именно е
Тази Европа, която започна с енергията на нещо ново и на нещо, което може да се окаже съвършено. На къде върви сега и какво ние, като граждани на Европа, бихме искали да видим променено или да направим, за да може нашата мечта да не катастрофира във всички предизвикателства, които стоят пред Обединена Европа. Ние всички през новини и през други информационни източници имаме представа как нашите съседни държави и нашите сънародници европейски разсъждават на тези теми, но сега е много интересно и има уникална възможност да споделиме нашата българска гледна точка по въпроса. И затова много ви моля, ако имате въпрос или теза, която да споделите как според вас трябва да се развива Европа не в бъдещето напред, а утре, в други ден, след една седмица, за да може да вървим по позитивния път, много моля да го споделите с нас. Нашите гости са на разположение да влязат в диалог и да отговорят на вашите въпроси. Нали въпросът на Вим Вендърс беше какво искаме да вземем от миналото и да го пренесем в бъдещето? Може ли да кажа една? Заповядайте. Вие ми отнехте думата. Аз заповядайте. Да. Мистер Вендърс, I'm sorry. Понеже ние сме живели в такъв строй, че най-лесно е да ви го обясня така. Ако някой дойде някакъв диктатор и вземе всичките ви филми, всички ваши фотографии, всички сценарии, всичко каквото вие сте правили и го затвори в една стая и 30 години след смъртта на този диктатор, все още вашето изкуство стои в тази стая. Да, за да разберете, в Български исторически архив има 80 000 снимки от възраждането на България, които до ден днешен никой не е виждал. В Българска национална филмотека има над 100 филма от преди да дойде диктатора 44-та година, които никой не е виждал. Те не са дигитализирани. Тук нито един човек от залата никога не е виждал тези филми. Да, затова моят въпрос е такъв. Възможно ли е, брати и сестри, ние сами да направим така, че това изкуство, което е правено преди нас и сега, да бъде извадено най-накрая и да бъде показано на Европа? Благодаря ви за вниманието. It is certainly one of the greatest and biggest tasks of Europe as we're entering the digital age. To preserve our big treasures. And our biggest treasure is our cultural treasure. And if you have cultural treasures in vaults and on negatives here in Sofia and Bulgaria, I'm sure that they will be preserved. Because culture doesn't belong to anybody. For myself, I don't own any of my films anymore. I produced them all myself. I gave them all to an independent institution, which is a foundation, because they belong, I believe, to the people. Films belong to people who see them, they don't belong to person. So I very, very strongly believe that European cultural heritage belongs to Europeans, they have a right to it, and we have to do everything we can to preserve it and to bring all these treasures into the digital age by scanning them and preserving them digitally. And we have a great defender of European culture here sitting with us, and it'd be good to hear from you. И така бих искал да ви кажа по най-простия начин, че ако тук, в София, в България, има културно наследство и съкровища, които са пазени с разни сейфове зад решетка и недостъпни за хората, те със сигурност ще бъдат съхранени и обнародвани посредством съвременните технологии, защото в крайна сметка една от най-големите стъпки, които Европа прави, навлизайки в цифровата ера, е именно посредством сканиране, посредством 3D заснемане и всичко това, което ни позволяват дигиталните средства за съхранение на информация и артефакти, да ги направи достъпни
и съхраними и за следващите поколения. Защото в крайна сметка европейската култура, тя принадлежи на европейците, както в интерес на истината и на целия свят. Защото културата не принадлежи на един човек, тя принадлежи на всички хора. Ще ви дам пример с моите филми. От години аз нямам права върху тях, въпреки че аз съм продуцирал всеки един от тях. Но всъщност те вече принадлежат на себе си, тъй като правата са прехвърлени в независима институция, фондация и по този начин те принадлежат на самите себе си и на хората. И именно дигиталните технологии и цифровизацията ни позволяват да съхраняваме и да обнародваме цялото това наследство. И тук до мен стои един прекрасен защитник в лицето на комисар Мария Габриел. Заповядайте, господин. Казвам се Иван Сапунджиев, занимавам се с различни изкуства. Може го държите. Занимавам се с различни изкуства и най-голямото удоволствие е, че гледах този филм сега, не през 99-та година, вече на 60 годишна възраст. Видях много неща, видях целия свят вътре. Благодаря ви за нещата, които са невидими за по-младите поколения. Радвам се, според мен сме се, така разбрах анонса, пътувал съм 100 км, за да присъствам, да бъда сред вас. Разбрах, че тази дискусия ще бъде с някакъв практически, може би, ефект за, не само за хубавите неща на дигитализацията, а и за проблемите, които тя носи. Ако забелязвате мое лично мнение, вероятно половината зала няма да се съгласи с мен, но хубавите филми и хубавата музика, включително и на Боно, е от времето на аналоговите филми и аналоговата музика. Дигитализацията, освен всичко, донесе най-големия бич, плагиатството и нарушаване на авторските права. Това е нещо, което в момента, нали, не ви завиждам на поста, който имате, госпожо комисар. Не знам какво може да направите и гледайки от позицията на българин, на среден бъдещ, скоро бъдещ български пенсионер, виждам, че липсата на реална защита на авторските права на хартия много добре, равни с европейските, но на практика в нулева в България е сериозен бич. Искаме да създадем млади хора, които харесват изкуство, харесват опера, харесват музика, харесват кино. Ние трябва да ги създадеме, като им създаваме, както търговците на наркотици дават по-малко. Те, гледайки този наркотик, който вие давате, вие създавате хиляди и милиони почитатели и любители на киното. Но за тази цел, ако вие живеехте в България сега, щехте да умрете от глад. Защото авторските права в България са тотално дискриминирани. Няма да ви подарявам книги, просто ви показвам две книги. Много е хубаво. Те дочакаха своя миг да бъдат видяни. Едната книга е създадена през март 2015 година. Другата е една година по-късно. Пълен плагиат, на който просто новите, другите автори свалиха моето име и имената на другите колеги, с които сме направили книгата и сложиха техните си. За съжаление, подкрепа от страна на Министерството на културата беше нулева от тогавашния присъстващ в момента министър, тогавашен присъстващ заместник министър. Точно обратното, държавата даде 6000 лева на плагиаторите, за да тиражират изделието си. А прокуратурата, дори в лицето на Сотир Цацаров, каза, че верно е станало грешка, верно е, имам писмо, верно е. Когато държавата в лицето на министерството и когато държавата в лицето на главна прокуратура ограбва труда на авторите. И това значи, че нещата са стигнали до дъното. До сега се крадеха пари, сега вече се краде и духовно творчество. Искат да ни откраднат и душата. Много се извинявам. Приключвам с това. Формулирам да се върнем на чудесния ви въпрос. После в уето ще има възможност да сподели всичко. Аз имам предложение. Индикации за високи нива на корупция има в Министерството на културата и във всички институции, които се занимават с кино. Това са индикации. Когато един човек има 40 градуса, 39 температура, ние знаем, че е болен. Той прави салта, обаче ние знаем, че той е болен и скоро ще се разболее. Същите индикации ги има и в Министерството на културата, и в институцията, която представлява. Питайте кинотворците как се разпределят бюджетите в България. Така, моето предложение... Сега, не ме прекъсвайте, да. Моля ви се, не ме прекъсвайте. Ами, трябва да дадем възможност да се изкажат и други хора. Аз ще ви отговоря на това, за което говорите. Моето предложение към вас е, че в Министерството на култура да има граждански съвети
Разбрах. Нека да ви отговоря. Разбрах вашия патос. Имате лична тема. Разбирам абсолютно. Нещо искам да ви кажа. Да. Това щях да кажа. Добре. Благодаря. Аз ще реагирам много бързо. Ще реагирам само много бързо с две неща. Най-напред, директивата за авторските права е факт като вот в Европейския парламент. Всички очакваме средата на април, за да може и съвета на министрите, там където са държавите членки, да го приемат. Знаете какво се случи последните две години и половина? Станахме обект на безпрецедентна лобистка кампания. Защото да, Европа се осмели да каже, че не е справедливо доходите да отиват за този, който разпространява съдържанието, а е справедливо да отидат при създателите, при творците на съдържание, за да може той да има стимул да продължава да ни кара да му се възхищаваме и да оценяваме това богатство, което имаме. Повярвайте ми, беше изключително трудно. Факт е обаче, че Европа има нова европейска директива за авторски права. Напомням, че сегашната датираше от преди 20 години. Нямаше YouTube, нямаше голямата част от сегашните платформи. В нея за първи път, въпреки че бе стана най-известният, член 13, за първи път платформите ще носят отговорност при разпространението на авторско съдържание. Успокоявам всички с индивидуалното ползване, защото това беше голямата фалшиви новини кампания. Няма да ограничаваме по никакъв начин индивидуалното ползване на интернет. Всички млади хора ще могат да продължават да си пишат блоговете, не само младите, има невероятни учени, които го правят. Ще можем да си използваме мемета, гифчета и всякакви такива. Но да, за първи път платформите ще трябва да носят повече отговорност. Там обръщам внимание, че за първи път ще бъде задължително за държавите членки да има изключения, когато се прави така нареченото обработване на текст. Когато то е свързано с историческо, с културно наследство, с работата на библиотеките, с работата на научните изследователи, то от тук нататък дава нови възможности. Това не беше до сега. Всяка по една от държавите членки можеше да го приеме, можеше и да не го. Значи това, което на мен сега ми е важно, дай Боже, съвета на министрите да каже да за директивата, защото голямата, тежката работа е свършена. Но след това, до края на годината, ни предстои една много техническа част. И аз ще се радвам и в България да имаме активност с изразени позиции по отделните параграфи и нови аспекти на директивата. Защото едно е директивата, която е със сравнително генерални текстове, което ни позволява да имаме компромис от държавите членки, но след това до края на годината ние трябва да фиксираме критериите, вече чисто най-техническите детайли, така че отново да не чуваме след една година не е взета в предвид ситуацията България, не е взета предвид ситуацията на тази част от сектора, защото повярвайте ми, директивата за авторските права засяга страшно много хора. Така или иначе, ние казахме, че искаме нови правила и искаме справедливо възнаграждение за нашите автори. Много добре знаят платформите какво се опитахме да направим. Затова и за първи път срещнахме такава безпрецедентна кампания, насочена срещу нас. Що се отнася до мен, докато имам възможност, аз няма да отстъпя на йота, както съм го направила последните две години. И повярвайте ми, е много-много трудно. Когато говорим обаче за плагиатство, за всички тези феномени, които познавам, мен много ми се иска да имаме повече дейности, свързани с образованието. Защото имайте предвид, че в момента имаме едно цяло поколение в България, което е нормално да е безплатно и нормално да плагиатстваш, нормално е да сваляш незаконно филми. Факт. Трябва да си го признаем. Затова и с господин Вендерс много в тази посока искаме повече и повече да буквално да привличаме вниманието колко важна е ролята на образованието. Още от малки младите ни хора да се научат, че за това съдържание има нечий труд.
И ти не можеш да си го присвояваш. Ти не можеш да нямаш минимум уважение към него. Затова за мен ключово е медийната грамотност да влезе в училище още в началните класове. Повече от всякога, защото тогава ще имат възможност. Малкият човек, младият човек, когато се вълнува, когато нещо го притеснява, той ще потърси разговори с родители, с учители. Обществото ни трябва да бъде по-чувствително към тази тема. Защото никога няма да забравя. Организирах кръгла маса в Брюксел с така наречените доверени проверители на информация, които за първи път се срещат по отношение на интелектуалните права. Каква е ситуацията в Европа? 94% от сваленото незаконно съдържание, което е с нарушени интелектуални права. 94% се появява 24 часа по-късно върху друга платформа. Не мога да се премира с тая цифра. Но имаме много работа. И на законодателно ниво, затова авторските права директивата, новата ни директива за аудиовизуалните и медийните услуги, привличам специално вниманието към нея, и много работа на чисто ниво образование, информационни кампании, да направиш чувствителен всеки един от нас по темата. За мен това са двете основни неща. Тук цифровизацията може да ни бъде много полезна и аз се надявам, че ще се умея да мобилизирам повече хора, защото за първи път, стъпвайки в длъжност, заедно с екипа ми представихме Европейска стратегия, цифровизация за култура. Тя е с 4 съвсем конкретни стълба. Поне имаме нещо конкретно да представим и аз мога да споделя по-нататък, защото стана въпрос и за филми. Би ми се искало и следващата седмица, на 9 април, когато ще организираме третото издание на Цифровия ден на Европа, да срещнем невероятна подкрепа, защото всяка година по време на Цифровия ден избираме 3 теми, които според мен и екипа ми заслужават вниманието на цяла Европа. Да накараме държавите членки да бъдат по-активни, да бъдат още по-тясно сътрудничещи си, да има повече резултати. Едната от темите, които съм избрала тази година, ще бъде за културата. Мисля, че наистина е дошло време да не си говорим само за изкуствен интелект, за блокчейн. Време е да си говорим наистина и повече за култура. Няма по-мощен инструмент, който може на всички нас да ни позволи да се борим и с национализма, и с популизма около нас. Културата е нещо, което имаме само като Европа и което трябва да ценим. Би ми се искало от цифровизацията да бъде повече в полза на това. Спирам до тук, ще дам възможност и за други въпроси. Радослав Марков, един въпрос към всички гости. Има едно изследване, според което до 2010 година са създадени по-малко филми, отколкото след 2010, благодарение на цифровата технология. Но това е нощ с две остриета, тъй като ви броя на качествените филми се запазва същия и не е далече момента, в който филмите ще бъдат повече от броя зрители. Т.е. броя филми ще бъде повече от броя зрители. Аз това го наблюдавам, тъй като имам близък поглед. Въпросът е следния. В законодателно, в възпитателно и в всякакво друго отношение, дали не може да се направи един баланс, така че все пак тази експанзия да се ограничи, а освободените ресурси да отидат към възстановяване на забравеното филмово наследство. То е забравено, тъй като седи някъде по филмови кутии. Тоест, баланса, примерно, на програма Медия да бъде не само насочен към новите филми, там да има все пак някакво сито, по-финно, но и да бъде насочено към да подсеща някои държави, особено България, колко важно е и необходимо е да се направи дигитализация и реставрация по правилния начин, така че да се постигне един баланс между новото съдържание и възстановеното старо съдържание. Бих бил доволен да чуя мнението на всички гости. Господин Вим Вендърс представи нещо подобно на филм Ресторият в Германия. Там представи един реставриран филм. Филм Ресторият 2.0. И затова ще ми е интересно и неговото мнение, както и на, разбира се, на госпожа Габриел и, разбира се, на министър Банов. Благодаря. Вие познавате как функционира програмата Медия. Ще ни е необходима и вашата активност. Защото напомням, преди година и половина казахме следното. Програмата Медия е тук от 26 години. Тя е една от историите на успеха ни като Европейски съюз.
Позволила е страшно много да засилим това европейско измерение на, на културата ни чрез филмите и чрез копродукциите. Имаше нужда от две неща. Да направим ревизия на програмата медия, така че тя да е съобразена с новите реалности. Да, да продължим да разширяваме достъпа до култура, но от друга страна и да съхраняваме и даваме възможност да бъде видяно това, което имаме. Това ще бъде факт в следващия период. Много дълги месеци имаше дискусии и сега в момента приключва покана за едно наше предложение. В европейските училища да направим един каталог с класически европейски филми, които смятаме, че е важно да види всеки един млад човек, за да не повтаряме грешките на миналото, за да продължаваме да се възхищаваме на тези, които са ни дали страшно много като, като история, като общество. И в момента тази покана много ясно е насочена към всички. Ще се радвам да разбера, че е имало и български участници, защото аз вярвам, че и съм убедена, че има български филми, които трябва да бъдат показани на цяла Европа. Второто, стираме отново до финансирането. Прекрасна програмата медия, 26 години съществува история на успеха. Знаете, че поех един ангажимент по време на изслушването в Европейския парламент. Нейният бюджет трябва да бъде увеличен. Всички знаем, че това е един от въпросите, които са ни необходими. Не може да продължаваме да казваме, че културата ни е приоритет, да искаме и да искаме от творците си, да искаме и да искаме от държавите членки и като Европейски съюз да има нещо, което още може да бъде направено и то да не е факт. И сега, година и половина по-късно, наистина се радвам, че за първи път от своите 26 години на съществуване програмата медия ще има увеличен с 30% бюджет. Моят призив е, предстоят ни няколко месеци на дискусии, да направим така, че този бюджет да бъде адекватен спрямо новите приоритети на програмата. Помогнете ни, не се колебайте да ни изпратите писмени позиции, предложения, защото до края на годината ни предстои да бъдем много ясни. Ясно е, че не може да продължаваме както сега. 14 схеми, 20 действия, програмата медия за мен лично трябва да бъде много по-оптимизирана. 5 приоритета и по тях ясен бюджет, който да дава сила, така че да има резултат. Така че за това ще разчитам много и тази тема, която вие повдигате, на мен ми е особено скъпа. Ще се постараем с екипа да видим как може да бъде включена в програмата медия за периода 2021-2027 година, защото до тогава не бихме могли да направим кой знае колко много. Но дори ако само след година имаме стъпки в тази посока, ми се струва, че ще бъде нещо положително и едно добро послание за немалък брой хора. Аз ви благодаря много за тези две чудесни новини. Едната, ако правилно разбрах, е нещо почти като европейски Netflix, който да дава възможност на всички по света да виждат европейско съдържание от най-добри филми. И това е изключително постижение. Аз лично ви благодаря много за това. Много благодаря, че го повдигате, защото да, факт е, че ние нямаме едно място, на което да можеш да видиш европейските филми, къде се намират, на разположение ли са. Имаме много платформи, всяка една от тях е фрагментирана, функционира за определена държава. Затова с екипа ми наистина една много луда идея приехме. Само за 8 месеца тя беше реализирана. Споделих за първи път по време на Берлинале 2018 година с режисьорите, с хората, които са на изкуството и културата, че бих искала да направим нещо подобно, като то бъде на два етапа. Най-напред първият етап, първите две години, този репертуар на европейските филми да функционира и да бъде достъпен за професионалистите, за хората, които имат нужда да знаят кой филм, къде е на разположение. След това да поработим за една втора фаза, така наречените платформи, B2C, Business to Citizens, бизнес граждани, така че и аз като обикновен гражданин да мога да знам един филм, как, къде и бих могла да го гледам. Срещнах невероятна подкрепа. По време на филмовия фестивал Люмиер в Лион представихме прототипа и сега имам удоволствие да споделя, че на 16 април ще представим вече и бета-версията. Идеята ни е до края на годината той да е напълно функциониращ и аз мисля, че ще бъде също едно много добро послание. Имаме невероятно богатство
за да му дадем видимост, сигурно е много, много по-лесно да влезеш в една интернет страница, да бъде тя разделена на две. Аз съм работещ в сферата чисто професионално, аз съм обикновен гражданин и да мога във всеки един момент да видя европейските филми, къде си има още много работа. Помислили сме и за чисто едиториален труд, който да даде видимост на тези филми, да привлича вниманието. Знаете как работи в Netflix всички. Много би ми се искало наистина тук да кажем едно мерси на всички наши автори и да не ги оставяме да бъдат забравени. May I say just one thing? I'm really very happy that the commissioner is so dedicated to this cause, because face it, the history of film does not exist anymore. As long as it's on film in some storage somewhere, nobody will ever see it. Nobody will ever see Bulgarian cinema in the 21st and 22nd century if it is not digitized. And the idea of restoration and the idea of preservation of our European culture is at the heart of her message, and I think it's about time, and I think it's about time that we all agree with this and that we all jump on this chance, because digitization, yes, you might be right, there are dangers, but it's our only chance to save our heritage. Our heritage is lost. Everything that's on film is fucked. It's gone. Nobody can see it anymore. There's no more projectors to see it. Digitization is the only hope that a future generation also here in Bulgaria has to have access to our treasure box. And that's why I'm very happy that we have a commissioner who defends this treasure box. Бих искал специално да благодаря на госпожа комисаря за това, че е взела толкова при сърце тази задача, защото трябва да погледнем един малко страшен факт в очите, а именно, че историята на киното отдавна не съществува по начина, по който я познавахме. Това, че някой филм се стои на лента в някоя кутия, някъде далеч, в някой кашон, не означава, че най-вероятно никой вече няма да го види. Единственият шанс да съхраним своето наследство, своята история и своите съкровища е именно посредством дигиталното възстановяване и впоследствие цифровизацията. Тъй като няма никакъв друг начин някой някога да гледа български или какъвто и да било друг филм. Дори няма техниката, която да ни позволи да го видим в салоните на толкова много места вече. Имаме късмет, че комисаря наистина разбира и се бори за тази кауза, защото в крайна сметка без цифровизация рискуваме да загубим по начина, по който го познаваме, огромна част от своето европейско наследство. И който някакси не хване тази вълна, ако не уловим този шанс, рискуваме да загубим. Здравейте, аз се казвам Лиляна и най-добре. Министър Банов, само секунда. Темата. Дигитализацията и реставрацията на филми от лента е много сложен процес. Това не е да се хване нещо на конвейер, да се сложи и да се направи за няколко дена. То изисква огромен професионализъм. Някой път трябва да се преправят неща, изисква изключително спазване на авторските права. Ако наистина имаме шанса с комисар Габриел през своите програми Европа да помогне и като методология, не само като финансиране, това ще бъде един голям шанс за всички ни. Това е проблем, който стои пред цяла Европа. Той не е локален в България. Как да бъдат дигитализирани и реставрирани филмите по начин, по който да се съхрани тяхното качество, тяхното звучене, патоса, който са вложили авторите. Така че процесът не е механичен, дългосрочен е и само заедно в рамките наистина на едни обединени европейски решения можем да вървим и да съхраним може би най-същностното, най-ключовото от нашите изкуства съвременни киното, което наистина ще бъде нашия знак във времето, столетия напред. Благодаря. Аз от своя страна също се надявам
Знам колко много Европа до тук прави и се надявам, че тя ще продължи да дава инструменти на национално ниво, да могат тези проблеми бързо да бъдат решени, тъй като часовника вече върви обратно. Много благодаря за това. Видях вашия въпрос, че наш зрител иска да зададе въпрос. Да, здравейте отново. Аз се казвам Лиляна и най-напред искам да ви благодаря за това, че ни удостоихте с възможността да се докоснем до вашето изкуство днес. Много ми е интересно да следя дискусията, но бих си позволила да я отклоня с един леко по-философски въпрос към вас. Ако днес трябваше да продуцирате един филм, да кажем на тема Лицето на Европа, то какъв би бил сюжетът му? Кои биха били главните актьори в него? Благодаря. I saw some of the main characters today. Днес вече видях някои от основните персонажи. We went to a school together here in Sofia. Посетихме едно софийско училище. And I saw about 100 students, young pupils, students, young adults, who came to talk with us, although it was their vacation. И видях над 100 ученици, които дойдоха, за да си поговорим, въпреки че са във ваканция. We went to a school in Berlin a few weeks ago. Преди няколко седмици бяхме в едно училище в Берлин. And the discussion we had with these 16, 17, 18 year old people were so exciting that I thought today, because you asked me, I thought today if I was going to make a film tomorrow, it's going to be with them, about them, what they see, what they need and what they want from us for the future. И мисля, че всичко това, което ми споделиха тези 15, 16, 17 годишни младежи, е онова, за което бих направил филм още утре. За техните виждания, техните желания и техните изисквания към нас за своето бъдеще. And one of the most beautiful things I saw today was that more than half of the answers and questions I've been asked and I've listened to were from young women. And that is very different to any other country I've been to in Europe lately. И едно от най-интересните неща е, че повече от половината въпроси, които ми бяха зададени днес, идваха от млади дами. И това е някакси се различава от всичко това, което ми се е случвало при подобни дискусии в цяла Европа към момента. So, you must be doing something right. Така че със сигурност има нещо, в което не бъркате. Там има въпрос, доколкото разбирам. Заповядайте. И така, аз не съм българин, затова ще говоря на английски. Най-напред, господин Вендерс, искам да ви благодаря за всички филми, които сте направили някога. Вие всъщност сте един от основните ми вдъхновители за това аз да уча кино и да се занимавам с кино. Но бих искал да повдигна един въпрос първо към вас, а после към останалите гости относно темата, с която се занимаваме днес. Okay, you were speaking about the European dream and but in my opinion there are some inequalities, you know, like there are some not you mentioned earlier that you know, like there are powers that they want to make this thing that we have in Europe like to diminish it to but the thing is that it wasn't working before. I mean, like I come from a country that, you know, like it's poor. You come from a country that is rich and, you know, like there were always this type of inequalities even before these powers of far right populists existed and want to destroy the European dream, as you mentioned, and I agree with you. So how do we fight that? What do you believe that can change if this wasn't changing before, if there was always someone who was making like these inequalities, you know, like I hope I make myself clear. And my second, this goes to all of you. And another question. Let's suppose you start now as a young filmmaker, you know, like you are 20 years old, you have the same ideas
for the exact same moves that you do, but you start now without any funds, without anything. How do you start? But practically, what would you do? How would you elaborate? Thank you. И така, два са въпросите, които бих искал да ви задам. Първият е относно темата за неравенството, която вие засегнахте в началото и за надигащия се популизъм в Европа вследствие на тези социални и икономически неравенства. Но ако трябва да съм честен, аз идвам от една страна, в която тази амплитуда винаги е присъствала, аз идвам от Гърция и в интерес на истината това социално разделение не само, че присъства сега, то присъстваше и в зрелите години на реализиращата се европейска мечта в Гърция, но също така и преди изобщо членството на Гърция в Европейския съюз. Така че какво можем да направим като творци и като граждани за преодоляването на това неравенство, ако то вече е съществувало и някакси винаги е стояло над нас като един дамоклев меч, заплашващ ни, как можем ние да го преодолеем посредством тази европейска мечта? Това е първият ми въпрос към всички вас. И вторият ми е лично към вас, господин Вендерс. Ако вие днес като един млад европейски кинематографист започвахте своя творчески път и искахте да направите същите филми, които вече сте направили и да ги продуцирате, тъй като нямате абсолютно никаква подкрепа от каквото и да било, как бихте го направили днес в днешната ситуация? It's a fantastic question. Thank you. Благодаря ви за прекрасния въпрос. When I was 20 years old, making movies was an incredible privilege. You needed a camera that was expensive. You needed film that was expensive. You needed to go to a lab that was expensive. You needed equipment that was expensive. It wasn't accessible to anybody. I didn't even dream of becoming a filmmaker because I thought, this is not for me. This is a big machinery. I made it, but I was the only one in my class of 20 who made a movie when I finished, because it was a privilege. I had the same discussion with a young person today, and I said, you have everything that it takes today to make a film. You have your smartphone, you have your computer, you can do anything. And if you have two or three of you and you are together, you can do anything. The digitization that we talked about is also a fantastic chance because it's an incredible democratization of means. Any small country today can produce the greatest film ever. Anybody can potentially do it, which is the first time in history this is possible. Когато аз бях на 20, ситуацията беше много различна, защото да правиш филми беше привилегия. Трябваше ти камера, която беше много скъпа, трябваше ти лента, която беше също толкова скъпа и разбира се, след като заснемеш своя материал, трябва да отидеш да го проявиш в лаборатория, което също струва ужасно много пари. Това беше нещо, за което дори не си и мечтаях, че всъщност ще успея да направя. Да, получи ми се, успях, но аз бях единствения в своя курс, който в крайна сметка успя и продължи да се занимава с кино. В днешно време е тъкмо обратното. В днешно време, както казах наскоро на един студент, с който разговарях, всеки има тази възможност. Вие имате всичко това, което ние нямахме. Вие достатъчен един смартфон и един компютър и вече може да направите този филм, който поискате. А ако се съберете и няколко човека, вече пред вас наистина няма граници. За първи път, именно благодарение на цифровите технологии и дигиталните средства за производство, дори най-малката филмова индустрия може да произведе потенциално най-великия филм, правен някога. И никога това не се е случило до сега в човешката история. Защото именно дигитализацията демократизира средствата за творческа продукция и творческо производство и ги прави достъпни за всички. I hope I answered your question. Надявам се да съм отговорил. Because ideas are no longer a privilege. Защото идеите вече не са привилегия. Thank you. Аз съм... Разбира се, съвсем съгласна и много се радвам, че такава тема възникна, защото моето вътрешно убеждение е, че ние, въпреки че живеем в сложни времена, трудни, много бързи времена, което също е плод на дигитализацията, но ние имаме изумителни шансове благодарение на нея. И мисля, че Европа е доста блазирана, съчетавайки тези възможности, за които господин Вендер спомена, с държавното и европейско финансиране и всички финансови инструменти, които Европа дава, за да стимулира именно творчеството. Така че аз лично, за разлика от други гласове и много близки мои приятели, които са доста песимистични от време на време, аз лично пък
Не знам дали съм права, но съм много оптимистична за бъдещето на европейското кино. В този смисъл аз мисля, че ще бъде много любопитно за нашите гости да чуят от ваша страна какво вие смятате за допълнително необходимо, от какво още имаме нужда Европа да ни предложи, да ни предостави като възможност, да ни помогне, за да можем да вървим напред по-успешно и по-леко. Някакви мнения? Заповядайте. Привет, Василена се казвам. От известно време се занимавам с образование, преди това с изкуство и култура. Така че дискусията днес ми е изключително така важна, скъпа. Преди малко засегнахме различни теми, които така засягат по-скоро и образованието на младите хора. Сега казвате, че и господин Вендерс казва, че почти няма спирачки, технологиите са в нашите ръце и може да ги използваме свободно. В същото време преди малко един господин каза, че напоследък има повече филми, отколкото публика, т.е. това производство на изкуство става все по-често, което е хубаво, но аз се чудя къде е средата, в която младите хора произвеждат нещо, произвеждат културен продукт, който е стойностен. Тук засягаме и темата с дигитализирането на стойностни произведения от миналото. Конкретно на вашето питане, от какво имаме нужда, аз честно казано си мисля, че младите хора имат нужда от малко повече досег до култура и изкуство. Поздравления към Министерство на културата и Министерство на образованието и науката, които съвсем скоро така обявиха, че започва нова програма за това учениците да ходят безплатно на театър, което е страхотно. Чудя се дали има други такива крачки и други такива хубави новини, които скоро ще разберем за тях. Така че, ако трябва да конкретизирам, въпросът ми е какви са стъпките в България и на европейско ниво, така че младите хора да бъдат по-добре осведомени и образовани за това какво е изкуството и какво е ценното изкуство в изкуството. Аз ще отговоря какво имаме като замисъл на европейско ниво в рамките на програмата Медиа. Отново едно от предложенията ни е в училищата да се провежда Европейска седмица на европейското кино. Тук обаче и с господин Вендерс имахме много интересна дискусия. Предстои ни нелека работа да бъдат селекционирани филмите и критериите въз основа на които това трябва да стане. Разбира се, че не е работа на Европейската комисия. Тук трябва да оставим творците да ни подскажат повече. Много би ми се искало наистина в рамките на една седмица, в цяла Европа, в училищата, да има един такъв момент, в който могат да бъдат видяни филми, които са допринесли за нашата европейска идентичност, които са част от понякога много мъчителното ни минало, друга обаче пък са ни дали самочувствието, че и ние сме новатори и благодарение на нас са се случили неща. Така че това предстои да бъде направено. Следващата година бихме искали да стартираме с такава инициатива. The question was also was twofold. How do young people have access to culture? And that question is also how do they know who they are? Culture today is more than ever a question of identity. Who are we? And having access to culture helps us to answer that question. And the other part of your question was how can a young person be heard or seen today, because there's so much stuff all over. And again, the same answer is there, because somebody, a young person today, and I saw some today, a young person today with a strong sense of identity, who she or he is, will be able to touch the world. But it has to come from a conviction that he or she can do something that nobody else can do. And that is always possible, but it's only possible from a strong cultural basis. Въпросът ви всъщност е двустранен, защото от една страна, питайки как може един човек да се срещне с изкуството и културата и как можем да улесним този достъп, в крайна сметка ние се питаме как можем да улесним пътя му към въпроса кой всъщност съм аз. Защото различавайки стойностното
и не толкова в изкуството и културата, ние в крайна сметка правим избор за идентичност. И никога до сега, именно предвид многобройните възможности, които стоят пред всеки човек и като достъп до съдържание, включително и културно съдържание, културата не е била толкова равнозначна на въпроса за идентичността. Кой съм аз чрез съдържанието, което избирам, което отделям? А в крайна сметка това ни води и до следващата стъпка. Как при наличието именно на това огромно разнообразие един млад човек да израсне с съзнанието, че той би могъл да допринесе с нещо за света, с което никой друг не бил, а именно с тази негова уникална вътрешна същност. Но тази съзнателност е невъзможна без стабилна културна основа. Господин Банов, аз съм сигурна, че имате какво да добавите. Министерството на културата направи споразумение миналата година с образованието за музеите и галериите. Тази година за театри, опери, филхармонии. Предстои след един месец и пак с образованието за библиотеките. Това, което не сме мислили, което обаче има резон е с киното, как да решим въпроса. И това ми е много полезно, което казвате в момента. А иначе, идентичността също е талант. Да разбереш своята идентичност и да си отговориш на въпроса кой си, първо на този въпрос. Отговор може и да не успееш цял живот да си дадеш. И това също е ценно. Но за да си успееш да си дадеш, пак има едно нещо. Достъп до изкуство имат вече всички. Достъп да правят изкуство, хубаво или лошо, имат всички. Той е прав. Има обаче нещо, което е талант. Таланта не е само да направиш произведение на изкуството. Таланта е да съществуваш, да виждаш смисъл в своето съществуване, да виждаш смисъл в своето съществуване спрямо останалите и света. Така че ние гледахме един филм, който почва с един човек, който се самоубива, а целият филм е жизнеутвърждаващ. Това става само с много талант. Тук няма правила. Заповядайте. Да, възможно ли? Заповядайте, пак ще ви дам думата. Ралица, заповядай. Да. Въпрос към господин Вендерс. Какво е отношението ви към новите технологии, по-конкретно 3D, 4D? Благодаря. Също малко ще добавя виртуалната реалност. Да, моля. Това е моя беше. Ми? When I was young, in my 20s, there was only one thing you could do if you wanted to make a film. You had to buy a camera and do it on film. There was no other expression. Когато бях на 20, имаше само един начин да направиш филм. Трябваше да си купиш камера, лента и да почнеш да снимаш. There was no other vocabulary. It was, you were either a painter or a writer, or if you wanted to be a filmmaker, there was only one vocabulary. Нямаше други думи за всичко това. Ти или си художник, или си кинодеец, режисьор, и съответно или рисуваш, или снимаш. And in the 20s, something happened. It was called video. И тогава, докато все още бях в своите 20 години, се появи нещо ново. И това бяха видеокасетите, видеото. Video is from Latin, it means I see. А видео идва от латинския глагол видео, означава аз виждам. And people who didn't have access to film were able to produce things on video that nobody could have ever dreamt of on film before. И хората, които не можеха да си позволят филмовата лента, изведнъж се оказа, че могат да снимат кино на видеокасети, нещо, което никой никога не си беше представил. With this new technology, people produced video art, installations, a new art form. С тези нови технологии хората създаваха видео арт, инсталации, неща, които никой преди това не си беше представил като изразни средства.
Another 20 years later, there was a whole new vocabulary. It was called digital. We didn't know what it was. First, we saw it as an application in music. We didn't think much of it because I felt LPs sounded better as CDs. But very soon it became clear that this digital thing that we started to understand was going to give us many more tools than we ever dreamt of as image makers and filmmakers. Но ето, че само, че още 20 години по-късно речникът ни се обогати с още една дума – дигитално. И всъщност ние не можехме да разберем точно какво се случва, защото ни се струваше и все още мисля, че виниловите плочи звучат по-добре от компакт-дисковете, но и не можехме да видим буквално и приложението на тази технология. Освен, може би, в музиката и все пак не до там, но си давахме сметка, че това отваря вратата към един безбрежен свят от нови възможности. And I understood that I started to like all these new technologies because, not because it was new technology, technology doesn't do anything, but it allowed us to do things we couldn't do before. And that is the beauty of technology, and that is the beauty of the digital age we live in. We can do stuff that mankind until now was not able to do. И малко по малко си дадох сметка, че всъщност ми харесват тези нови технологии. Не просто защото са нови, а и сами по себе си технологиите не произвеждат, не създават нищо, но защото ни дават възможността да правим неща, които никой друг досега, включително в човешката история, не е можел да прави до момента. Реално погледнато, в момента в който живеем, човечеството не е имало досега никога тези възможности, които имаме ние, именно благодарение на технологиите. I made the first digital music film that was in cinema, Buena Vista Social Club, and it could not have been possible on anything else on film before. It was possible because there were these tiny little cameras. And I made a film about dance called Pina in 3D, and that was not possible before. You couldn't produce a three-dimensional dream. На практика заснехме, всъщност заснех първият цифрово заснет филм, музикален, а именно Buena Vista Social Club, именно защото бяха достъпни тези толкова малки камери. Ние никога преди това нямаше да можем да направим това. Впоследствие заснехме на 3D и първия 3D танцов филм, филма Пина. И именно защото преди нямахме възможността да заснемаме триизмерно този невероятен сънов, мечтателен свят на танца. It gives us new palettes. That's it. And that's why I like technology. Това технологиите разширяват нашата творческа художествена палитра. Именно това ми харесва в тях. Един последен въпрос и това е на господина, който... Здравейте, господин Вендърс. Искам да ви благодаря за всички филми, които сте направили и се надявам и в бъдеще да ни радвате с страхотни филми. Те докосват душите на хората и... със сигурност ни карат да мечтаем. Първият ми въпрос е към вас и той е свързан точно с дигитализацията. Според мен има един парадокс и той се състои в това, че ставайки лесно да се снима, ние сме затрупани от образи, които ни бомбардират от всякъде. Как успявате да в творчеството си, как успявате да запазите чисто съзнанието си, така че да продължите към следващите си проекти. В смисъл такъв, това, че вече всеки може да направи нещо да качи в YouTube, е хубаво и децата напоследък, поне моето мнение, че по някакъв начин това ги кара да четат по-малко. Не знам, за един режисьор според мен е лошо да чете по-малко. И затова искам да чуя какво мислите по този въпрос. А другият ми въпрос е към Министерство на културата. В една предишна лекция господин Вендърс много подробно разказа как е реставрирал филма си Криле на желанието. Била е доста сложна и дълга одисея, но го е направил, защото го е водил желанието му оператора му Анри Алекам, който вече не е бил на този свят,
да може да види филма с очите си, с които не е могъл да го види, когато е направен. Наистина това е било тежка и дълга задача, но все пак фондацията на господин Вендер се е справила. Предполагам, всички обичаме старите български филми и искаме да ги видим в пълния блясък. Аз не знам да има реставриран български филм до момента. За съжаление, дори първият български филм е загубен. Такава и съдбата на много от филмите, които са снимани преди години. Какво прави Министерството на културата, за да запази тези филми? След като една фондация може, предполагам и нашата държава може. Мерси. Господин Вендерс първо или господин Банов? I can go first. Бих могъл да отговоря пръв. The paradox you're pointing out is completely true and it's there. Because everybody is now a photographer, it's not become easier to be a photographer. And because everybody can make movies, it's not easier to make movies today. You have to know. And because you can shoot all day long today on a digital camera, you can shoot for 20 hours without stopping. Doesn't make it easier. Does not make it easier. You have to know better what you want to do. And the faster you can shoot, the more you have to think. And that is still a paradox, but that's the paradox of the digital age. And on the other hand, restoration of film is not only a necessary solution because nobody can play films anymore and therefore we have to digitize it. It's also a chance. It's also a chance to look at heritage, and I had a chance to look at my own heritage, for instance, Wings of Desire, and remember how I made it with an old man who was 80 when we shot it and who was the master of black and white ever in the history of cinema. And he was so frustrated when we made the film because his original negative could never be shown on a movie screen. The first print that we showed of Wings of Desire was 6 generations removed from the negative that went to the camera. 6. That was the only way it could be done at the time to combine black and white and color. Today the film looks, and that's I explained to everybody because they might not have understood, today the film looks as beautiful as Henri Alecant could have ever dreamt of. And in the heaven of cameraman, he is smiling from ear to ear. And digitization is also a chance. It can be a curse, but it can also be a fantastic chance. And it's actually the only option we have in order to make our cultural heritage, film heritage, come back to life. And it can come back to even more beautiful life than ever before. Да, парадоксът, който вие назовахте, е истинен. Той съществува. Но само защото днес всеки може да прави снимки и да се нарече фотограф, не означава, че е по-лесно да бъдеш фотограф. Само защото всеки днес може да заснима движещо се изображение, не означава, че е по-лесно да бъдеш режисьор. Всъщност, да, ние можем да снимаме все повече, все по-лесно, всеки може. Цифровите камери понякога могат да снимат и до 20 часа без никаква спирка, но това не го прави, не означава, че е по-лесно да направиш филм. Всъщност, колкото по-бързо можеш да заснемеш, толкова повече трябва да помислиш преди това. И задачата по никакъв начин не е олекотена, само защото средството е демократизирано и достъпно за всеки. И нещо друго, което казвате относно дигитализацията, всъщност тя ни дава една възможност, за която ние не сме си и представили преди. Защото ние не дигитализираме, тъй като единствено само защото трябва да спасим нещо, което иначе няма да може да бъде видяно. Защото трябва да върнем към живот филми, които не могат да бъдат показвани в салони, които просто нямат прожекционни апарати, на които да можем да завъртим тази лента. Но и защото ние можем да ги погледнем по един нов начин. И вие споменахте Крилене желанието. Аз имах възможността да погледна на собственото си наследство по този начин. Всъщност, филмовото копие, което показваме в салоните, е реално погледнато 6-та преработка на оригиналния негатив, който беше в камерата на Ари Лакан, един от най-големите оператори, може би най-големият майстор на черно-бялото операторство, който някога е съществувал.
но той никога не можа да види своя филм по начина, по който си го беше представил, именно защото технологията не ни позволяваше. Но възстановявайки този филм, ние успяхме да го направим точно толкова красив, колкото той мечтаеше той да бъде. И съм сигурен, че някъде там, в рая на операторите, той се усмихва до уши от нашето постижение. Министър Банов? Значи, едно е автора да го дигитализира, едно е други хора. В момента се правят опити с парух в Доли, които имат необходимата техника и искам да ви кажа, че това, което съм чувал, че е ужасно трудно. Ужасно, ужасно трудно. Тоест, това наистина не е конвейерен процес. А какво прави българската държава, освен през новата Норвежка сега, където има възможност да се дигитализира? Все пак, нашия екип е вдигнал 2,5 пъти бюджета на филмотеката. Направили сме го не случайно, не за да дадем ни пари на филмотеката, вместо да ги дадем другаде. Направили сме го, за да може да се съхраняват филмите по начин, по който е достоен и по начин, който ще гарантира хипотезата и възможността да бъдат във времето устойчиво съхранени и дигитализирани. Така че правим някакви неща и те не са малко. Да дигнеш 2,5 пъти бюджета на филмотеката не е някаква шега, уверявам ви. Бих искала да ви благодаря много, че сте с нас и от ваше име да благодаря на нашите гости. Еврокомисар Мария Габриел. Благодаря. Уникалният Вим Вендърс. Министъра на културата Боил Банов. Благодаря ви много и до следващи срещи, надявам се. И Яна Караиванова да благодарим и на нея за прекрасното модераторство. Благодаря.